tira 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 tira. Здравейте, аз съм Милко, каскадьор, екстрем спортист, занимавам се с паркур. Аз съм Марин Кафеджийски и се занимавам с фотография и операторско майсторство. Нашия общ проект се казва Mixed Motion Project. Първият ни проект беше на моста на Слатина, където имахме просто идея за някакви 3D визуални неща плюс движение. Влизането ми в киното беше натурална стъпка. Работя доста често за холивудски продукции, за индийски, за български. Другият проект беше с Влади Гров. Влади, наш приятел, който танцува много добре. Имахме идея за интересни транзиции и просто движение в метрото, като заснехме клипа 4-5 дена между 9 и 10 в движещите се метра. Мотриси. Трети проект е Bird Eye View, Parkour GTA. Идеята дойде от там, че Марин снима с дронове. Аз му помагам от време. И филма, който заснехме, е заснет изцяло с дрон. Светът от високо сигурност е различен. Винаги е хубав човек да погледне нещата от някаква друга гледна точка. Да смени перспективата. Имахме пълен сторипорт и визия за какво да как да го направим точно. Пристигнахме на Бузлуджа, решихме да обърнем целият кадър и Илко върви надолу с главата, но реално той върви винаги напред. Мисля, 7 пъти се качва. Това бяха, може би, едни от най-предизвикателните кадри с дрон. Този кадър ни отне цял ден. Нью-Йорк Сити Дрон Филм Фестивал е фестивал, който е посветен изцяло на снимането и синематографите с дронове. Това, което беше доста ценно за нас, е хората, с които се запознахме. Тай Еванс, Ранди също. Не бяхме сигурни, но когато стана, се осигурихме. Да. Каскадьорите или екстремните спортисти не са хора, които обичат толкова риска, колкото обичат самото движение. Ние изчистваме риска до абсолютни максимум. Нагоре. Изкуство. Поезия. Приятели. Да полетя в космос. Хавай. So, here, go. Let me kick a verse since it's on out. From the time I was conceived. Mixed Motion Project. I was destined for something I couldn't break from.